лока. Окей? Добре. Ясно. Много е важно Ръш, опънът. ръш, ръш, карта ръш. Не, аз Добре, Мите е дясно, добре. мите. Да, ма дясно, ма трябваше да изкараме това. Ама, защо тръгна натам? Сега аз те последвах, за да те скрия. Да няма сабблайнд. Аз ще го стъна. Стън го. Trinketed. Дай блайни го. Ларлока тринкетна, блайндвам шамана. Избих си тринкета, на Ларлока съм. Може да убиете пета на Ларлока между другото. Не, Ще намали него супер много съм. пречера. Delayed storm. Стънах шамана. Ascendance. Spirit Walker's Grace. Пак. Аура мастери хилвам. Ей, хекс фул. Кикна го на фликшен. Фул кидни на Ларлока. бомб ако можеш даже. Късно. Той е до него. Стън дори да го... И кой е бомба? Имам стън Сега. дори Сега, дай под... Стън дори да, по него. По него съм. Recklessness. Cloud Рекла Burst. Recklessness. се, лоунах вас. Evasion. Хилнах. Fear. Intimidating shout. Фекнаме. Нямам кик. Dark Давам съм Storm. шамана. Помилнаха ме. Кочи долу, майната му, дай по Ларлока. Grounding. Кикна го на фликшен. Storm Bolt. Фул стън на Ларлока. Бие по тази. Стъна го. Дай, така добре. Dark Regeneration. Фекнаме. Кикна го на фликшен. Hex. Хексната, тринкитвам. Аз нямам махане. Да, знам. Всеки момент фул стън на Ларлока. Bolt. Blade Storm. Сега, Блейд Сторм върху мене правят, ама съм окей. 10 секунди. Фекнаме пак. Линкна, Линкна. Чупа линка. Capacitor. Shadow Theory. Не мога да щупа, не мога да Стъна щупа капаситъра. Trinketed. Нищо. Успях. Служиха по Томи, по тебе са. Притесняй се само за Томи. Колком, спривам Ларлока с бомб. Стой на шамана. Стоя. Мисля, че той е спри... Rallying Дай ми Storm. фридъм, мите. На друг край съм. Ларлока е на клизма. Фридъм сега. Нищо. Storm Bolt. Не мога махне Стормболт. Блайндван Warrior фул. Ох, По Ларлока съм. Кикна го на фликшен. Пустън на Ларлока. Пустън на дори на тоя. стънах Warrior. Стън Клив. Нямам интеръпт за лока. Той ме фекна 10 пъти. Safeguard. Кикна го на фликшен пак. Storm Bolt. Хипнах хила. Тринкетвам стън. 20 секунди. Blade Storm. Торнатвам тук всичко. Може да стънеш шамана. Не, Да. 10 секунди. Shout. Стънна шамана. Walker's Фул. Grace. Trinketed. Тринкетна го. Spirit Walkers. Cell Reflection. Fear. Фейкна ме мене. Evasion набих. Имам клок, мите държиш ли? За момента да, само че... Клокни, бъдове. Клоквам. На шамана съм с спри. Дай шамана, На шамана съм с спри. Умира се спри, умира. Стъннаха ме. Лош. Не мога да стигна. Fear. Придме се, Грипна го. Спривам шамана. Ма не мога да спра хила. Dark Soul. Pommel. Давам съм шамана. Не. Capacitor. По Томи внимай, бягай тук според мен, Томи. Не съм много силен. Добре съм. Не, добре. Убиваме го тогава, убиваме го. Давай. Кратък стън. Умря шамана. На Ларлока съм. Чисто, аз имам още бъбъл. Тук изиграх толкова соло тази арена. Blade Storm. Този Ларлок го побърках. Мисля, че това с сплит страта работи. Да. Ларлока е много наебан. В смисъл не може да надоти. Ами, го нафликс. Ларлока, искам да ви кажа, че не знам дали убихте пета му по едно време или той Умря умря петя просто му от от демидж. Соулинг. Не го убихме. Да, Просто и когато сме сплит, така шамана няма време да хилва и пета. Дете ми, че това нещо като стана, аз буквално се сцепих от хилване, разбираш, смисъл... Warrior not on me, whatever.